Господин Папазов, как ще коментирате жребия? Ми, играем с отбор на Ямбо. Последния път, когато играхме на 30 декември, не бих убедително, така че очаквам интересен блъсък. Надявам се да играем по-добре в всички случаи. Пък като мине този матч, мога да коментираме следващия евентуално. Сега да коментираме от сега до края е несериозно. Сега отбора ви е доста по-различен, с повече попълнение, доста подсилен. Еми, има пък доста хора, които не играха тогава, така че тогава, които няма да играят сега. Не мога да кажа, че сме фаворити. В всички случаи в последно време играем добре. Доколкото разбрах, техния център са освободили, може да привлечат нов играч. Не може да се каже, че сблъсъка е с предизвестен край. Предполагам, че ще бъде един от най-интересните четвъртфинали. Може би Варна и Балкани, другия матч, който в всички случаи ще породи интерес. И след това сме ние с Ямбол.